Сега, продължаваме темата. В студиото са Антоан Атанасов от Асоциация Активни потребители и Ричард Алибегов, председател на Българска асоциация на заведенията. Здравейте. Здравейте. Господин Алибегов, първо към вас. Това е удар във вашата градина. Как ще коментирате? Особено за те вече станали национално известни паржоли за 500-600 лева. Аз гледах и клипа, коментирахме с колегата, гледах и репортажа днеска. Ми не е удар това. Това не е удар, защото този човек, който се изявява от 3 дена, иска да става известен на наш гръб. Първо аз трудно разбрах какво искаше да каже тази сутрин. Така не се разбираше от изречението му за какво става дума. Но това в никакъв случай не е удар в нашата градина, тъй като такъв тип меса у нас и в чужбина се продават на грамаж. Такъв тип меса и такъв тип риби. Това са изключително скъпи артикули. Сутринта четох, че именно от Комисията за защита на потребителите казват, че само живи риби се продават на 100 грама. Това не е вярно. Както чухме, те нямат и компетенция за това нещо. Това не е вярно. Скъпите меса, специално тези меса, за които става дума, те са първо в менюто са описани на грамаж най-долу, в менюто или на отделна страница, както беше в това заведение. Те са описани най-долу във Варна в заведението. Другото, което тези риби, тези меса, извинявам се, струват 180, стигат до 450 лева в магазина цена за килограм. Въпросът не е в цената. Въпросът е в начина, по който се обявява цената. Въпросът е в цената. Защо решавате да обявите за 100 грама, вие може да решите утре за 36 грама. Хората трябва да ходят с калкулатор. Не, защото така е общо прието в Европа. Въпрос това е европейска практика. Това не е практика. Това е европейска практика. Пак казвам. Опит не, не може да. Европейска практика е това нещо, не е опит за измама. Не може да гледаме към Европа и да си избираме какво ще взаимстваме от там. В нашия бранш, в Европа, тези скъпи меса, които идват от Австралия, от Канада, от Штатите, те се продават по този начин на 100 грама. И всички хора, които консумират такъв тип, защото този човек, който видяхме, той никога през живота си не е ял такова месо, и това, че живее в Холандия и там това месо струва 25 евро, не е въобще вярно. Ние си направихме труда да се обадим на колеги и да питаме този Black Angus колко струва на 100 грама. Там 42 евро на 100 грама. И така описано и в менюто. Така че ние спазваме общо европейска практика. И това не е паржола. Моля само да коригираме, защото от 3 дена става дума за паржоли. Включително и в анонса пише паржолите са ни скъпи. Паржола е нещо пилешко или свинско. Това е много скъп стек. Въпросът не е в самото месо, нито въпросът е в цената. То струва толкова, колкото струва. Така е, да. Въпросът е дали не се опитват ресторантьорите по този начин да едва ли не да експлоатират невниманието на клиентите си, за да вземат по-висока сметка на края на вечерта. Сега да ви кажа следното. Такъв тип меса и риби се продават в изключително малко заведение в България. В изключително малко. Ако в България има 26 000 заведения, то може би в 100 от тях се продават такъв тип меса. Тоест това е определен таргет клиентела, която си търси точно това месо. В същото това заведение във Варна има още 5 страници с меса, които са на 10 лева, 15 лева и не са на килограма, на порция. Тук умишлено се избира най-скъпото. Аз съм далеч от мисълта, че човека не е знаел какво прави. Поне както ми изглежда всички клипчета и всичко. На главната във Варна има 12 ресторанта, където има кебабчета, кафтета, дюнерджиница и всичко друго. Той е седнал в най-скъпото заведение и избрал най-скъпия артикул. Вие какво ми казвате сега в момента? Че той се опитва на гърба на заведението да трупа популярност. Малко скъпа му излезе от тази популярност. 600 на мен така ми излезе този човек. Даже малко съм възмутен, че трябва този човек го направихме толкова известен в последните 3 дни, защото честно ви казвам, това е. Срам е малко да коментирам цялата случка. Но само да завърша, това е европейска практика. Ние взаимстваме от Европа, не сме измислили ние. На 100 грама се отчита, не на 35, не на 40. Тези скъпи меса. Господин Атанасов, нормално ли е да пише в менюто на 100 грама цена, при положение, че при теб накрая идва друго количество? Ами, честно да ви кажа, аз не съм видял какво пише вътре в менюто, така че нали, да преценим дали е заблуждаващо или не. Въпросът е принципен. Да, принципен е въпросът, така е, съгласен съм. И когато се представя информацията на потребителя, той трябва да е наясно какво купува. Съответно, трябва да му се обясни, когато го поръча това нещо, колко е като грамаж. В смисъл, информация, която той трябва да има, защото все пак, крайна сметка, той ако поръча нещо, да кажем, средния потребител, така говори и закона, средният потребител не трябва да му се представя информацията по начин, по който той може да бъде заблуден.
Но това вече е тълкуване на институциите, защото пак ви казвам, ние не сме запознати в дълбочина с казус. Органа, който ще го проверява, той ще каже, ще излезе със становище. Така че нека не бързаме, поне това е моя съвет. Нека не бързаме. Какъв е вариантът обаче клиентите да търсят правата си? Преди малко с вас извън ефир си говорихме, че работещите в Комисията за защита на потребителите като бройки са толкова малко, че проверката на сигналите на място се случва няколко месеца след като е подаден сигнал. Това защита на потребителите ли? Аз ще платя да речем неправилно, не в този случай, но който и да било 600 лева за нещо, което струва 200 и ще отнеме една година аз да си получа парите обратно. Например. Със сигурност това нещо с малък мащаб се случват бавно нещата. Ние сме го виждали това, но в някои случаи се отзовават бързо. Зависимост от казуса, зависимост от място, на което се случва, но със сигурност държавата трябва да вземе някакви мерки и да подпомогне дейността на този орган, защото той е много важен за всички потребители. Добре, сега е към двамата. Ситуацията с бюджета, касовите бележки, които ако не получат клиентите, могат да не платят сметката. Господин Алибегов, вие в началото влязохте така по-остро на това предложение. Сега изглежда, че сами предприемате кампания за раздаване на касови бележки. Какво се промени? Ние влезахме по-остро към това предложение, тъй като министър Асен Василев не е запознат с реално с ситуацията в България. Преди 6 години в България имаше проблем с касовите бележки. Тогава той не е бил в България. Ние в последните 3-4 години много отдавна нямаме проблем с касови бележки в България. Той визира Гърция. Да, Гърция миналата година даваха бележки написани на ръка. И сега се въвежда там фискализация, която ние въведохме преди 4 години. Обновихме преди 2 години с връзването на касовите апарати, които на 2 минути изпращат информация. Потребител има QR-код, който може да цъкне и да види истинска ли е бележката или не. Ставката на ДДС ни е намалена на 9%, тем няма никакъв смисъл да не се издава касов бон. Ако тогава беше това за укриване на доходи преди 5-6 години, то сега вече няма никакъв смисъл да укриваш каквото и да било с намалената ставка. Господин Танасов, идват ли при вас сигнали за заведения, въобще за обекти, които не издават касови бележки? То проблем ли е наистина това? Ами, аз до сега лично не съм забелязал да имам проблем с касовите бележки, нито са постъпвали такива сигнали при нас. И не знам защо се започна по този начин да се говори, тъй като където и да съм седнал, в каквото и заведение да съм седнал, в който и да е град, винаги са ми носили касовата бележка и аз съм си плащал, оставам нали, някакъв бакшиш процент от бележката и не съм срещнал такъв проблем. Не, лично. Сериозен проблем. Разбрах. А нашето всъщност възроптаване стана от там, че се говореше за дисциплиниране на фискализация и за събиране на пари в бюджета, а в същия момент се прилага мярка само единствено за ресторантьорския бранш. А ние тук казахме, ако ще прилагаме, ако ще дисциплинираме, да дисциплинираме всички. И за болекари, и фризьори, и обяснението на Министерството на финансите за него след малко. Вчера в ефира на твой ден депутатът Станислав Балабанов от Има такъв народ каза, че са предприети стъпки към връщане на ДДС за заведенията на 20%. Нека го чуем и продължаваме темата с гостите в студиото. Тази намалена ставка на ДДС за ресторантьорите от 20 на 9% заради COVID-кризата, крайно време да приключи, защото тя не им свърши никаква работа. Напротив, те нямат нужда и от тази мярка. Оттам ще дойдат още милиони. Вие, ако ги питате обаче тях, вие да ги попитате, те ще ви кажат, че е имало голям смисъл в това и са за оставане на тази ниска намалена ставка. Водихме вече разговори вчера и с представители на ресторантьорския бранш тук в Народното събрание. Така че по-скоро им е неутрална позицията в момента. Казаха, че няма против едно такова предложение да бъде вкарано. Да, господин Алибегов. Да. Господин Алибегов се смее в студиото. Кое е смешното? О, Боже. Смешното е, че да, имахме среща с групата на Има такъв народ. Срещата беше в тяхната стая и темата беше предложенията в бюджета на министър Асен Василев. Тоест ние в момента събираме подкрепа от всички партии. Тези предложения, касова бележка, плащане само единствено по банка, отчитане на касови наличности, на второ четене да не минат, т.е. да отпаднат. В тази среща господин Балабанов каза, че те като дясна партия искат да върнат ДДС-то от 9 на 20. Не разбрах каква е връзката с ДДС-то и дясната партия. И какво е нашето мнение? Аз им казах, че ще им предоставим другата седмица документи, за да ги оборим, че всъщност тази намалена ставка не е довела до
загуби на бюджета, именно обратното, изсветляване на сектор, повече пари за данъци и така нататък. Но, както казах, аз не мога да споря партията Има такъв народ да внесе това, така че... Излъга ли господин Балабанов или нещо не е разбрал в разговора? Така не аз мисля, че нещо не е разбрал в разговора, защото няма против... Нямам против те да го внесат. Аз не мога да имам против те дали ще внесат нещо или не. Но ние сме категорично на мнение, че ставката трябва да остане 9%, както е в цяла Европа. Хотелиерство и ресторантьорство с намалена ставка върви заедно в цяла Европа. Господин Танасов, как се отразява намалената ставка? Вече колко година и половина, може би повече, откакто има намалена ставка, забелязва ли се нещо различно? Честно да ви кажа, нямам наблюдение върху темата. Не съм забелязал. Добре. За да приключим тази тема... Аз само да кажа за намалената ставка. Всъщност тя е от 2 години и половина, като 2023 година е първата година от въвеждането на намалената ставка за ДДС, в която ние работим без рестрикции. В тези 2 години и половина ние от тях общо бяхме 11 месеца затворени. Така че реално ние даже не сме ползвали... Пояснете ми нещо. Тази ставка. Ще позволи ли браншът... Въобще някога връщането на единната структура на 20%, т.е. на вдигане с още 11% на ставката, или вие искате за вечни времена да бъде такава при вас? Ние искаме да е при нас, за да сме конкурентноспособни, да е при нас, както е в Европа. А защо не сте конкурентноспособни? Както е в Европа. В Европа вие плащате по-ниски заплати. Откъде? От средните за Европа. Плащате със сигурност по-ниски заплати на сервитюр, отколкото един сервитюр получава в Берлин. Няма да говоря за Цюрих и за Женева. Между другото, вече това се размива малко. Заплатите в нашия сектор първо се дигнаха... Първо с въвеждането на ставката 2020 година на намалената ставка на ДДС, минималния осигурителен доход станат 800 лева в нашия бранш. Тогава беше 620 в държавата. Ние говорим за България, ние работим и на български говорим цени. Говорим за конкурентоспособност. Ние говорим и на български цени. Говорим за конкурентоспособност. Как ви значи, позволява намалението ДДС да сте по-конкурентни при положение, че плащате при всички положения по-ниски данъци, отколкото в цяла Европа, плащате по-ниски заплати, отколкото в цяла Европа, макар и да са вдигнати заплатите в България? Много са вдигнати заплатите в България. Това не е ли достатъчно конкурентно предимство пред нашите най-близки конкуренти? Гърция, Румъния, Хърватия, Черна гора? Не, не е абсолютно, тъй като Гърция, Румъния и Хърватия и Черна гора инвестират милиони, държавата инвестира милиони в туризма, милиони в инфраструктура за туризма, милиони в реклама за туризма. Това всичко ние го правим сами в България. Ние в България, реално Министерство на туризма, имаме само единствено на хартия. То не изпълнява никаква функция. Намалената ставка на ДДС, тя върви за хотелиерите от 14 години, за нас от 2 години и половина. От тези 2 години и половина ние една година не сме работили. Така че ние даже не сме ползвали. Тази година, 2023, накрая като свърши тази година, може да ме питате каква е ползата, защото това е първата година, която ние ще работим без рестрикции. И реално от тези пари ще останат повече пари в бизнеса, за които ние да може да инвестираме, да подобриме нашата материална база, да инвестираме в кадрите, като ние сме изключително зле в момента с кадрите. Това е друг въпрос, който е много широка тема, но ние масово внасяме работна ръка от чужбина, което оскъпява още повече целия продукт, защото на тези хора има междинни фирми, които се плаща, тези хора им се осигурява спане и квартира, тези хора им се осигурява ядене, всичко им се осигурява, което иначе на един нает българин в България нямаше да му се осигури. Така че в момента работната ръка е изключително скъпа в нашия бранш. И мисля, че е редно, както в цяла Европа, така и тук хотелиерство и ресторантьорство да е един сектор, да върви с една единна ставка и тя винаги е по-ниска от ставката за страната. Но да се върнем на господин Балабанов, не може да забраним ние на никоя партия, както и на министъра на финансите, да внасят каквото си решат. Наша работа е после в комисия да съберем нужното мнозинство и да убедим останалите партии, че трябва да остане така или нещо да се промени. Добре, ще видим какво ще се случи. Ще ви покажем край на годината да видим какви са резултатите. Господин Атанасов, капаните пред потребителите, лятото по морето най-вече. Най-честите, от какво да се пазим, какво се случва? Така, нещо, което съм забелязал напоследък, че има много измамни сайтове, и това ни предупредиха и от гръцката потребителска организация да внимаваме, когато си запазваме за почивка в Гърция. Защото са плъзнали. То не е от днес или вчера, но напоследък сега покрай лято винаги се засилват. Едни измамни сайтове даже се рекламират в социалните мрежи. Линковете са много близки до реалните. Когато отвориш сайта, той е огледален, абсолютно същия, всичко е скопирано. Когато запазиш вътре и когато платиш, всъщност ти плащаш не на собственика,
когато резервираш, а плащаш при някой измамник. И какво се случва? Ти отиваш на място, няма резервация, няма нищо, което да докажеш, че ти си запазил там, и какво става? Цялата почивка отива зян. И какво правим в тази ситуация? Така, в тази ситуация, като потребител, за да се предпазим от това нещо, първо, най-важното е да плащаме с карта, не с банков трансфер, не чрез някоя друга компания за превеждане на пари, а с карта. Защо? Когато платиш с карта, и това идва от една директива, можеш да оспориш плащането, можеш да оспориш транзакцията. Какво се случва? Отиваш при банката, даже има вече и онлайн, оспорваш транзакцията и парите ти ги връщат. Това е най-важното, което трябва да се каже. Трябва да бъдем внимателни, когато отваряме такива линкове, особено в социалните мрежи. Напоследък аз съм забелязал някакви машинни преводи на някакви китайски сайтове. Да, изглеждат добре, но трябва много да внимаваме. Да гледаме дали има адрес този търговец, да го проверим в регистъра на НАП. Имат си един регистър за онлайн търговците. Но много сложно звучи това нещо за избиране на почивка, господин Атанасов. Разбирам ви, да. Затова нека се придържаме към тестваните търговци, тестваните приложения. При тях случат по-лесно нещата. Даже имахме един случай в една българска платформа. Търговецът е дал нещо друго, от което е снимал. И там се спореха. Накрая платформата върна парите на жената. Какво се случили след това с търговецът, те си знаят. Но платформата е осигурила, че този човек ще си върне парите. Трябва да сме внимателни или пък да разчитаме, че регулаторите най-накрая ще си свършат работата. Добре, накрая, господин Алибегов, сезонът очакваме да бъде като че ли по-силен, отколкото беше миналата година. Има ли нещо такова? Има ли проблеми, които трябва да се решават пред бранша, въобще хотелиерско-ресторантьорския? Вчера бяхме в комисия по туризъм, имаше изслушване на министъра. Той не каза много, министъра на туризма, но всеобщото мнение на колегите и на разбиращите от туризъм в зала, които бяха, е, че този сезон ще е доста слаб. Доста под очакванията. Защо? Първо, защото имаше хибридна атака, много сериозна срещу нашето Черноморие с въпросния язовир и замърсяването на морето, което знаете, че не беше факт. Това е нещо, което е външен фактор. Времето беше много лошо юни месец, тук сезона закъсня много, нямаше какво да се направи. Но има и страшно много неща, които сами ние си ги спъваме и не правиме нищо. Повдигнахме ги вчера в комисия, има още 6 уикенда остават от сезона, от тъй наречения страшен сезон в България, който е 2 месеца. Остават 5 или 6 уикенда. Не знам дали ви прави впечатление, най-вероятно ви е направил впечатление, че ремонтите на магистрала Тракия и магистрала Хемус започват в петък и са до неделя. Да, малко изглежда като че ли нарочно. Това като нарочно. Повдигнали сме въпроса към академик Ден, към кой ли няма интерес от държавата. Вчера казахме и на министъра на туризма. Те казах, че ще направят работна група. Аз им обясних, че имаме 6 уикенда. Каква работна група ще направите? Тук трябва да се отиде в Министерството на МРРБ, да се извика шефа на АПИ и да му се каже: колега, понеделник до петък ремонтираш. Петък, събота, неделя не ремонтирате нищо. 6 часа, 7 до Созопол. Ми веднъж ще отидете. Хемо същата работа. Насякъде сме в ремонт и то петък, събота и неделя. Има път за Слънчев бряг, който е готов от 2 години. Бургас Слънчев бряг. Не го пускаме този път. Защо не го пускаме? Нямал някакъв документ, един там измислен. Окей. Ние се бутаме всички по тясния път, един час от Бургас до Слънчев бряг. Това са работи, които сами си ги правим, разбира се, и осложняваме допълнително, тъй като очевидно хората в момента не разполагат с достатъчно пари да ходят по 7 дена, по 10 дена на море и ходят уикенда. И ние уикенда се опитваме всячески да ги спънеме и да ги пратиме в друга посока, било то в Гърция, Турция и така нататък. Вярна ли е тезата, че все повече българи ходят да летуват в Гърция, в Черна гора, в Хърватия? Вижте, българин обича да пътува и той пътува навсякъде. В момента Черна гора е абсолютен хит, Албания е абсолютен хит. Аз съм сигурен, че хората ходят и там, ходят и на нашето Черноморие. Аз познавам примерно страшно много, които са отиват на нашето Черноморие един уикенд, че отиват един уикенд в Гърция, се отиват и в Черна гора. Не може да кажеш, че това не значи, че ходиш на друго място, не значи, че не ходиш и на собственото си. Лошото е, че ние сме свикнали, нали, в последните години, напоително, като почне юни месец сезона, по всички медии, за съжаление, медиите,
почваме да оплюваме родното си и да викаме колко е хубаво в Турция, колко е хубаво в Гърция. Само в България е много лошо, много лошо, много лошо, много лошо. Ми не съм на това мнение. Както има хубаво в Гърция, така има хубаво в България. Както има скъпо в Гърция, така има скъпо в България. Както има проблеми в България, така има проблеми в Гърция. Добре. Просто трябва да сме обективни, защото по гръцка, по хърватска телевизия няма да чуем лоша дума за туризма им. Сигурно имат проблеми, но те си ги решават с институциите на место и не ги разпространяват по начин, по който ние го правим. Добре. Ричард Алибегов, председател на Българска асоциация на заведенията и Антоан Атанасов от Активни потребители с много важна и полезна информация. Благодаря.